повярваш? И ти ли се побъркваш като мен? За това, което направихме ли? Лиам, аз съм ти съпруга. Да. Аз още не мога да повярвам как го измисли. Много неща се случват точно когато трябва. Но, Стефи, ти успя. Ти ми доказа. Какво? Че знача нещо за теб. Аз бях готова да ти се посветя. Знам, че и ти си готов. Да, но да го направиш... Сигурно си мечтала за сватбата си Нищо подобно. на планинския връх. Когато осъзнах, че можем да застанем там и да се обречем един на друг, нищо не можеше да ме спре. Толкова бързо стана. Обърнах се и те видях да идваш. Толкова красива. Невероятно беше. Видяхте да стоиш там. Сякаш чакаш нещо. Ти чакаше мен. Не губи надежда. На върха на планината в Три. Бъди сам. Наистина чаках. Онова момче... Какво? Нищо. Нищо. Няма значение. Вече разбрах. Не мога да повярвам, че сме женени. За доказателство имам сувенирен пръстен. Луди ли сме? За теб е сигурно. О, не. Какво? Забравих да те питам. Хъркаш ли? Много хъркам. Господи! Непрекъснато, по цяла нощ. Ще се обадя на адвоката си и бягам. Знаех си. Никога не съм се чувствала така. С никого, никога.
Помисли си само. Ще бъдем заедно до края на живота си. Искам винаги да бъде така. Ти ме промени. Ти ме направи друг човек. Госпожа Лиам Спенсър.